Защо повече от 2 милиона души преминаха към LiveGood? Много е просто. Хората пазаруват със смисъл за стойността. Те искат високо качество на справедлива цена, а индустрията за хранителни добавки е мръсна. Тя е мръсна от много дълго време. Само погледнете някои от тези цени. Тук имам няколко продукта. Това са висококачествени продукти, сертифицирани от USDA като органични. Тези компании използват идеята за премиум продукт, за да продават продуктите си на премиум цена. Това е Organifis Green Juice, $69.95. Suji Organic Greens, $52.95. Organics Organic Greens, $62.50. Ето и не толкова добрите продукти. Не са органични. Не знаете какво има в тези продукти. Това е Possible Super Greens, $62.50. Това е HP, $49.95. Rewind Super Greens, също толкова. Това е USDA сертифицирания органичен Super Greens на LiveGood. Продуктът с най-високо качество зелени, единственият, който ви казва точно колко от всяка съставка има в продукта. Идва с пълни сертификати за анализ, всички тестове за токсичност, резултати от независими лаборатории и за разлика от тези други продукти, този се продава само за $80. Най-високо качество, най-ниска цена, буквално около 1/3 от цената на повечето от тези други продукти. Защо някой би платил 3 или 4 пъти повече за продукт с по-ниско качество, когато може да получи най-високо качество на най-ниска цена? Затова 2 милиона души са преминали към LiveGood.